Днес закриваме предизборната кампания на нашия любим кмет и кандидат за втори мандат, инженер Иван Жабов. Аз винаги съм казвал, че за 30 дни една кампания не може да се направи, ако не се работило 4 години през своя мандат. Аз мисля, че Иван Жабов с екипа на общинска администрация, с общинските съветници на политическа партия ГЕРБ работиха през тези 4 години. Нашите кметове на политическа партия ГЕРБ доказаха, че може да се работи по един нов модел. Не само да чакаш някой да дойде да ти даде нещо, а да работиш за усвояване на европейските фондове, защото това се прави за вас. Общинският бюджет е такъв какъвто е. Той може да се увеличи с 5%, но не може да се увеличава до безкрайност. Затова, че посоката, в която трябва да се работи категорично е за усвояване на европари. Цялата парламентарна група е застанала зад кмета Иван Жабов. И аз съм сигурен, че кмета Иван Жабов с неговия екип първия мандат само загряваш. Втория мандат ще се приближи вече и до община Бургас. Защото той може, той знае как да го направи. Само искам да ви призова, не само вас, вашите семейства, вашето обкръжение, излезте на 25 да гласуваме. Да не оставаме апатията да ни победи, да бъдем активни, да гласуваме, за да можем още на 25 да решим изборите в община Средец. Ние сме екип, който иска европейския начин на живот да достигне навсякъде в родината ни. И аз подкрепям всеки един от този екип. ГЕРБ. Видими резултати за всяка община. През тези 4 години се извършиха няколко знакови проекта за нашата община. Аз ще ви кажа няколко от тях, защото няма как просто ние днес тук да не ги споменем. Извършиха се основни ремонти на един дългоочакван младежки дом, първата копка на който беше направена през 1984 година. В момента едно изключително красиво място, един изключително красив трансграничен културен център, в който от 1 септември се помещава общинския детски комплекс на град Средец, в който нашите деца и децата на Средец ще имат място да покажат и да развият своите таланти. Довършихме канализацията и частичен водопровод на града. Един изключително тежък проект. Искам и сега е времето да благодаря на вас, тъй като издържахте на всички ни воли този проект да се случи. Лично аз и моят екип сме готови с проекти да кандидатстваме така, че да възстановим улиците на града. Това е отбора на политическа партия ГЕРБ Средец. Това са хората, които лично аз съм избрал да работя с тях. Това са хората, които могат, знаят и как да го направят.